Здравейте и добре дошли в нашата кухня. Казвам се Йоана и това е моят YouTube канал. Доста време не съм качвала видеа в YouTube, нямам оправдание за това нещо, но се надявам, че от тук нататък ще успявам да качвам все по-често, тъй като ако ме следите в други социални мрежи, със сигурност сте видели много постове на тема това, че ние с Дани започнахме да градим нашия дом от вече година и нещо. И всъщност, края на миналата година успяхме да приключим и с последната стая, именно сърцето на един дом, както хората го наричат, и наистина е така според мен. Кухнята, както я направихме, Дани трудно ме изкарва от нея, честно да си призная. Много ми е приятно да прекарвам огромна част от времето тук. А пък и откакто имам кухнята мечта, все по-често готвя. Това е едно от любимите ми хобита, занимания. Така че ще ми бъде много приятно да си направим един тур из кухнята, да ви покажа как съм я подредила, какви неща съм направила в нея, какво стои зад тези шкафчета. Изобщо искам все по-често да си обменяме опит за какви ли не неща, идеи и теми точно в този канал и чрез тези видеа, които смятам да правя тук нататък. Но сега стига съм се обяснявала вече. Започвам с алкохолната част, а именно този рафт за вино, който не присъстваше в първоначалния план за кухнята, но в последствие сметнахме, че доста те разчупи цялостния вид на кухнята и най-вече на шкафовете. Аз самата не съм голям фен на вино и въобще на алкохол. Всъщност виното е единственият алкохол, който понякога си позволявам и който ми е вкусен. Друго нещо е тази страхотна гледка, която имаме, и огромният прозорец, тъй като естествената светлина, която влиза, е просто невероятна и е наистина една от любимите ми части от кухнята. Направо да си отглеждам и няколко растения, които успешно вече живеят около година и нещо, което е много добър успех, и се вдъхнових от това, че ще успея да отгледам и босилек, мащерка и така нататък, така че се надявам в някое следващо видео да ви покажа и че в кухнята вече имам билки и подправки, които съм си отгледала сама. Стискайте палци, продължаваме напред. А това е шкафът, който толкова много исках. Всъщност в него съхранявам основни хранителни продукти и е изключително лесен, тъй като се намира точно до голямата част на плота и е много лесно в моментите, в които готвиш, просто да издърпаш шкафа и да си вземеш какво ти е необходимо. В Instagram всъщност ви бях попитала дали ще ви бъде интересно да ви покажа какво се случва в този шкаф. Ще направя такова видео, но сметнах, че първо трябва да ви разходя в кухнята, за да се чувствате като у дома си. Всичките шкафчета и чекмеджета са с механизъм за плавно затваряне, което беше много важно, за да няма едно тряскане постоянно на врати. Продължаваме с следващият шкаф. Мога да го нарека шкафа за печива. Дали много ми се смя, че ще имаме шкаф за печива, тъй като допреди това аз не готвех толкова много сладки неща, тестени и така нататък. Просто защото нямах кухнята за да го правя, и когато му казах, че ще имаме отделен шкаф за печива, той се смя много дълго време, но сега е този шкаф е реалност. В него събирам ето подобен тип неща, които са купи, кани, с които си меря мляко и течности, ето подобни джаджи за пресяване на брашно, изобщо купите за разбъркване и няколко тави. Пропуснах да кажа, че още в началото на тази година направих няколко блогпоста на тема кухнята и как въобще я създадохме от една стая, която беше само на тухла. Така че, ако имате някакви въпроси, на които в това видео не отговарям, можете да ми пишете в коментари или пък да разгледате двата блогпоста. Нека преминем нататък. Тук съм наредила сервиза ни за хранене, основно. Една купа плюс малки купички, които са много удачни за сос. В тази си част плота е най-голям. Кухнята е около 7 метра, така че има доста място, на което може да се готви, но целта ни беше наистина да имаме колкото се може по-голямо пространство за плот, за да можем и двамата, тъй като и двамата обичаме да готвим,
да не е едно мръдни се ти да взема това и така нататък. Така че смятам, че за момента се умяваме да се вместим двамата в тази кухня. А върху този плод виждате всъщност контакти. Това са вградени контакти. Три на брой са. Сметнахме, че ще сложим такива контакти, защото ни се иска плота да се използва до край. Но в същото време, в момента, в който имаш уред, който искаш да използваш, да го включиш. Точно за това в шкафа, който се намира в тази част на плота, наблизо до контактите, сме сложили и малките електроуреди. Тук в този шкаф са съвсем елементарни неща, които най-често използвам при готвене. В долния шкаф също съм поставила електроуреди, които са малко по-големи. А пък в най-горния шкаф сме наредили нещата, които използваме най-малко. Следващото нещо е мивката. Не я избрахме от тека. За момента сме изключително доволни от нея. Тя е в черен цвят, за да си отива с останалите електроуреди. Единственото, което мога да кажа като минус е, че черният цвят, както добре знаете, е изключително труден за поддържане, така че пада едно голямо миене на тази мивка. Смесителя пък е от Alex Group и от него сме много доволни. Искахме да отговаря на цвета и на самата текстура дори на мивката. И всъщност там намерихме такъв, който изцяло си пасва с нея. Тъй като сме на вълна мивка миене на съдове, най-близо до нея сложихме и съдомялната, за да може натрупаните чини директно да отиват в съдомялната. Сушилник реално за чини нямахме дълго време, купихме си преди месец някъде. Стоя в ето този шкаф, цял месец не го използвах нито веднъж и просто отиде при моята майка, за да има все пак някой, който да го ползва. Тъй като така свикнах с съдомялната, че почти за всичко използвам нея. А когато мия нещо на ръка, по-скоро е по-обемно и използвам ето това нещо, което ми върши чудесна работа, след като изчезна този сушилник, който не ни беше необходим. Наредих по този начин нашите подправки. Направихме го на две нива и сега обмисляме всъщност да го направим на три, за да мога да събера колкото се може повече подправки. При самите подправки държим зехтина, оцета е в дъното и общо взето така изглежда този шкаф. В съседния шкаф пък сме наредили чашите, т.е. чашите, които най-често използваме, тъй като има чаши, които по-малко използваме, които са и с други шкафчета наредени за вино, за бира и за фрапе, тъй като идват топлите дни и чашите за фрапе трябва да са на една ръка разстояние. И чашите за вода. Общо взето така изглежда шкафчето. Пак е изключително лесно, тъй като директно от съдомялната ги вадя и ги прибирам тук в шкафа. Ново имаме част с плод, която в повечето случаи също се оползотворява, особено докато се готви на котлоните. Общо взето всички тези неща ги мислихме предварително. Дори имаше няколко дни, в които буквално седяхме и чертаяхме къде ще стоят вилиците, къде пък чашите, къде ще е най-удобно за това, за онова. Реално повечето от нещата наистина стоят там, където още от началото мислехме да бъдат. Интересен факт е, че ето тук на това място имаше прозорец, който дълго време си мислехме да оставим, за да има колкото се може повече естествена светлина. Но в последствие просто сметнахме, че този прозорец, който се намира тук, просто ще прекъсне цялостната концепция на кухнята и ще се окаже на едно много неудобно място. Така че го затворихме. Сега тук в тази част е частта за кафе. Тук сме поставили кафемашината и стойката за капсули. Ползваме кафемашина на Dolce Gusto. Тук контактите не са скрити цяло, кафемашината стои винаги включена и затова сме със стандартни тук в тази част на кухнята. В шкафа, който е над нея, всъщност сме поставили чашите за кафе, за да бъде удобно. В съседния шкаф пък стои чая, още кафе и ядки. Тъй като много от вас ми писаха, че им предстои или цялостно
цялостен ремонт на кухнята или малки промени и така нататък. И се надявам да бъда полезна с това видео, с блогпостовете и с това, че се опитвам да отговоря на въпросите, които вече сте ми задали в това видео, за да помогна на още от вас. Така, за това кратко отклонение, всъщност исках да кажа, че ето от тук излиза нашата домакинска хартия. Явно и двамата създания сме имали проблем с това тя просто да стои и да се, както се казва, да се носи из кухнята нагоре-надолу, тия вземи, тия дръж и така нататък. Ето това хрумване го видях съвсем случайно в Pinterest, докато обръщах целият Pinterest, за да почерпя идеи за нашата кухня. Всъщност е нещо супер елементарно, много от вас ми писаха за него, дори го пращах на снимки, за да могат вашите майстори да го изпълнят. Всъщност ще покажа снимки сега, за да видите как изглежда. Просто има един прорез, през който тя минава, издърпва се, късаш я и е в ръцете си. Много е лесно, сме да сложим точно тук, за да е близо до фурната и до котлоните. Тук пространството в горния шкаф не успяхме да го така оползотворим много добре и в момента там държа нещата, които, кажем, брашна, захар и така нататък, които вече съм сложила в буркани, но останало някаква част в самия плик. Но в долния шкаф всъщност успяхме да сложим един много годен механизъм, който чрез завъртане можем да достигнем до всяко едно от нещата, които сме поставили вътре. А реално тук държим за момента тигани и тенджери. Определено един много добър начин, по който се оползотвори това място, което се получава в този ъгъл. Много близо до абсорбатора поставихме и самата фурна, за да може той да поема всичките миризми, както от самата фурна, така и от котлони. Говоряки си за фурната, само да вметна, че всичките ни големи електроуреди, хладилник, печка и така нататък, сме ги закупили от магазин, който предлага стоки, които не са предназначени за български пазар, които са с нарушена опаковка при транспорт. Този магазин ни беше препоръчан от много наши познати, така че за момент сме много доволни от самия магазин, от техните услуги. Никой не ми е платил за това, държа да кажа. Просто исках да споделя от къде са самите уреди, тъй като са много добри като качество, като бранд и са на много достъпни цени, смятам. Тук държим нещата на MyProtein. Това са ни добавките, протеини и така нататък, които използваме. В долния шкаф пък сме поставили по-общи неща, като дъски, бутилки за вода и млеката, които пием, тъй като там е най-удобно, за да ги слагаме после в хладилника. Две кошнички, в които държим и двата вида картофи. И самият хладилник, който пък беше любов от пръв поглед, просто създание го видяхме и като любители на семпли и изчистен дизайн, просто веднага ни грабна погледа и просто знаехме, че това ще бъде нашия хладилник. Единственото, което видяхме като минус на този хладилник, беше, че няма диспенсър за лед или студена вода. Впоследствие обаче при консултация с човека в магазина сметнахме, че това просто е нещо излишно, поне за нас. А пък и когато видяхме, че хладилника разполага с една много готина ледарка, която на който да я покажем от нашите познати, иска да си купи от някъде, така че няколко знае откъде може да се закупи такава, може да пише отдолу в коментарите. Така че тя ни върши чудесна работа, тъй като не използваме лед ежедневно. И така, нека да ви разкажа малко и за масата, която е наистина едно от най-любимите ми неща в кухнята. Не избрахме много трудно и влезе последна в тази кухня, тъй като не успяхме да намерим никъде из онлайн магазини и въобще беше нещо, което знаехме какво да бъде, но не успявахме да го намерим. И благодарение на моят баща, който ми я направи, сега имаме перфектната маса, такава каквато ние си я представяхме. Той успя да я направи по абсолютно същия начин. И сега наистина е едно от най-любимите ни неща. А пък столчетата бяха любов от пръв поглед. Те са от Юск. Взехме ги на намаление. Супер удобни са.
сивото много добре се вписа в кухнята, а пък другото сиво, което ще видите в кухнята, също са тези штори, ден и нощ, които изглеждат много добре, тъй като не искахме да са пердета или нещо, което ще поема много миризма и пък ще пречи, както в случая с шкафовете. А пък това е вратата, която води към нашата тераса. От нея има достъп през хола, както и през кухнята, но за нея ще си говорим в някое друго видео. И се надявам това видео да ви е било полезно, интересно. Не забравяйте да се абонирате за канала и до нови срещи в следващото видео.